Случили тази терапия, не знам дали знаете Джейн Ебава. Тоест нейната дъщеря, която е диетолог на онкоболни, роди Мишел на 2 или там не знам кой октомври, една прекрасна девойка. И Джейн е доста заета с това. Тя обеща да дойде тази година, което е добра новина, дай Боже да го направи. Уилям Ган е нейния син, който е започнал да работи с апарата, с биофилията на сестра си и приема пациенти, защото някой трябва да ги приема интензивно, докато майка му се занимава с други неща. Лекцията в Сайбървил беше много интересна. Тя беше за това какво е ноу-хауто на Павлос и какво е ноу-хауто на надградена лекцията на Лазло Кочо. Значи Лазло Кочо в България няма да дойде, защото той е заед с много други пътувания. Вие виждате Дейли Моринжи. Той има своята мисия и си върви по нея. Нещата, които казва, са много интересни. Радка е записала, надявам се да бъде предоставена и да бъде на ваше разположение. Няма да интерпретирам части от това. И на Павлос лекцията е много интересна, беше много интересна. Джейн говори за ензимите, по принцип, защото те са много важни за човешкото здраве. И това е в Сайбървил многото, което видяхме, което абсолютно не знаете. Аз много харесвам техните кекчета. Многото е направили се един ориз, който е овкусен полуфабрикат с някакви различни подправки. Като си го вземеш, може да си направиш храна, която да изконсумираш. Тоест, той е органичен такъв продукт, който е най-новото от доктор Лим. Имат подобрения на кафетата. Работили са и върху черното линджи. Това е новото от Малайзия, което видях като нещо, което може да ви е интересно. И да се надяваме, че Джейн ще дойде. Това не е невъзможно, както и пътуването до Малайзия не е невъзможно. Може да бъде организирано едно отиване до Сайбървил, една нощувка на вечер. Той е 4-звезден хотел, който Радка показа и 75 лева. Така че това са платими пари. Там това е една петролна държава. Таксите за транспорт са много ниски, разстоянията са огромни, но за сметка на това самолетният билет е най-ефтиния с турските авиокомпании. Аз много ги харесвам, но от порядъка на 700 евро и оттам нагоре се дига на 1000 евро, нормално отиването до Малайзия. Ако имате желание, може да се организира до там, но друга е сладостта, когато си спечелил наградата и се чувстваш като едно щастливо създание, което фирмата, за която работи, е наградила. Благодаря ви. Само нещо да кажа за Дубай, което е доста... Имаме време, във времето сме. Аз казах да подготвиме коктейла, но преди да хукнете към виното и към това, съм подготвила едни специални изненади за всеки един от вас. Така че не бързайте да излизате, моля ви, докато не ви дадем знак. Както видяхте, впечатленията и от Дубай, и от Малайзия са много добри. Но на мен особено впечатление искам да споделя с вас, за да знаете за какво става въпрос. Значи, доктор Лим направи едно прекрасно представяне на бъдещето на DXN и тъй като бяхме около 250 диаманти от тези хора, които беха 500 и няколко, той призова всички тези диаманти, кой колкото има под себе си диаманти, не знам, но сигурно сме много. И призова другата година, от 13 до 16, ще бъде пак в Дубай кампа, да бъдем 750 корони. Представете си 750 крал амбасадори, да, с по 20 диаманти под себе си. И това ми направи особено впечатление, че той вярваше, че ще стане това. 5000 човека. И ще бъдем в зала, която е 5000 човека, от които 750 корони.
Аз съм решила да съм корона, имам 11, още 9 ми трябват. Който иска да дойде с мене, просто пожелавам и на групата на радиото, и нашата група българската, така да направим, че действително да бъдем поне 100 души от тези 5000, за да може да се вее българското знаме, да бъдем всички така, както на Барселона и в Дубай, да изпитаме всички емоции на DXN. Дано съм жива и здрава, тъй като на такава възраст. Ще бъдем, разбира се. Така че помислете си, абсолютно съм на разположение на всички, които сте да станете диаманти, за да може да има повече диаманти от България. Браво! Сега